Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая и днес е ред за нашата читанка. Читанка номер 66, която е към нашия граматически урок от понеделник, Lesson 66, and this is the Reading 66. А сега да преминем към компютъра и да видим нашия текст. В това упражнение, ние ще, в, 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 този, в тази наша читанка, в днешния урок, ние ще упражняваме минало-продължително време. И сега, в, всъщност, в тази читанка ще имаме и двете минало-продължително и минало-просто време, за да можем да ги сравним и да видите каква е разликата между тях. И да започнем с, а, с първото изречение. I was. Watching TV when she called. Това, което е в червенко, е нещото, което упражняваме за днес. Нашата, нашата граматическа а, задача за днес. I was watching TV when she called. Аз гледах телевизия, когато тя се обади. Ам, минало продължително време се превежда на български с нашето минало несвършено време. Аз гледах телевизия, когато тя се обади. В това изречение имаме и минало продължително, което е в червенко, и минало просто, което е глаголът cold, когато тя се обади. Минало просто е нещо, което е приключило в минал момент. Минало продължително, е това, което продължава, е продължавало да се случва в този минал момент. Следващото наше изречение When the phone rang, she was writing a letter. Когато телефонът звънна, тя пишеше писмо. Първата половина от изречението е в минало в просто време. Имаме ring, което е в миналата си форма rang и вече второто изречение – е нашият граматически, а, наш, нашата граматика за днес. She was writing a letter. Когато телефона звънна, тя пишеше писмо. Третото ни изречение. While we were having the picnic, it started to rain. Докато бяхме на пикник, започна да вали. Или това е, а, от тези случаи, в които м имаме минало продължително време и едно с друго действие го прекъсва. Или while, докато, когато бяхме на пикника, it started to rain. It started е в минало просто време. Започна да вали. Следващото изречение имаме въпросително изречение, започващо с въпросителна дума. What were you doing when the earthquake started? What were you doing? Вижте как е образувано това изречение и къде стоят къде спомагателният глагол и основният ни глагол. Те са разделени от а, личното местоимение. What were you doing? Това изречение може да го задавате на някой, като питате. Ха, ти вчера какво правеше, докато аз бях навън? Или ти вчера какво правеше аз, докато учих? What were you doing? А останалата част от нашето изречение е, когато започна земетресението. Какво правеше, когато Започна земетресението. Earthquake е земетресение на английски. When the earthquake started. Минало просто време. Started. Start е um, правилен глагол и той се образува по нормален начин. Минало просто време. Следващото изречение. I was listening to my iPad, so I didn't hear the fire alarm iPad е едно устройство, което, в което има музика. А, или това е устройство, което а, си записваме музика и слагаме слушалки и слушаме на него. Той е а, версия на той е продукт на Apple, затова се казва и iPad. Или това е MP3. Трябва, а, това е другият начин да се каже това, устройство MP3. I was listening to my iPad слушах, аз слушах музика или слушах моя, музиката в моя iPad, so I didn't hear the, the, fire alarm. И не чух, и не чух пожарната аларма. I was listening. Слушах, аз слушах. В този момент съм продължавала да слушам в един момент, а, в един минал момент, но действието е било продължително. I was listening to my iPad and I didn't hear the fire alarm. Fire alarm, fire alarm, alarma kuyatu se zedeistva pre pujar. Sledvashutwiz richeni. You weren't listening to me when I told you to turn the oven off. You weren't listening to me. Това вече е отрицателно изречение. You were not listening to me when I told you to turn the, the oven off. Ти не ме слушаше, когато ти казах да изключиш фурната. When I told you минало просто време, you weren't listening, минало продължително време. Turn, turn the oven off означава. Turn off означава изключвам. Oven сме го взимали и означава фурна. Sammy, Sammy, was waiting for us when we got off the plane. Sammy ни чакаше, когато ние излязохме от самолета. Sammy was waiting for us. Get off the airplane означава да излезнеш, да напуснеш не нещо, някакво превозно средство we get off the airplane, we get off the train, излизам, напускам, слизам. А тук вече get off е в миналата си форма и става got off the, the plane. Plane означава самолет. Имаме две действия в, а, повечето ни, а, в повечето ни изречение. Едното е в минало продължително, другото е в минало просто време. За да видите случаите в които се използват и двете времена, да ги разграничите. While I was writing the email, the computer suddenly went off. Докато пишех имейла, компютърът внезапно изгасна. While I was writing the email. Докато пишех минало несвършено време, the computer Suddenly, suddenly означава нещо, което се случва внезапно. Внезапно went off. Go off означава, че нещо спира да работи, нещо изгасва. И тук е в минало време. The computer went off. Suddenly. Деветото ни изречение. Last night Last night she called Pizza Hut and the delivery man delivered her order right away. Виждате, тук нямаме граматика. Исках да ви покажа едно просто а, изречение в минало просто време, което цялото е в минало просто време. И да се запознаем с някои естествено думички тук. Last night с нощи тя се обади на пица хът, хът и момчето я донесе или донесе нейната поръчка веднага. Момчето Донесе нейната поръчка веднага. Тоест, right away, вижте, right away, последната думичка от изречението означава веднага. Като все едно сега. Донесе момчето, донесе her order, нейната поръчка. Нейната поръчка. Her order означава нейната поръчка. Продължаваме нататък. What were you doing when you broke your leg? Какво правеше, когато си щупи кръка? What were you doing? Ние казваме как, как си щупи кръка, но в английски изречението е какво правеше, докато си щупи кръка или по какъв начин си го щупи, но какво правеше? What were you doing when you broke your leg? И отговорът е, пак в минало продължително време, I was skiing. Карах ски. Ski. I was skiing. Когато сме задали въпросът в минало продължително време, отговорът е пак в това време. Аз карах ски. Така изглежда начина, по който можем да кажем аз карах ски. When I walked, следващо изречение, when I walked into the office, several, several people were watching news on CNN. Когато влезнах, walked into, минало просто време, в офиса, into the office, several people. Several означава няколко души, We're watching. Гледаха. Продължаваха да гледат. Те бяха започнали да гледат и продължаваха да гледат. We're watching. News on CNN. Гледаха новини по CNN. Следващото изречение. They were meeting my parents at 8 this morning. Те се срещаха с родителите ми в 8 сутринта. They were meeting. Следващото изречение. The salesman was helping the customer when the thief came into the store. The salesman, продавачът, помагаше на клиентът, когато крадецът влезна в магазина. Значи, минало продължително време, в много случаи го имаме Uh, последвано от друго действие. Аз правех нещо, докато еди какво си се случваше. Или тя правеше нещо, докато аз правех пък друго нещо. Минало несвършен, несвършено време. The salesman was helping the customer. Продавачът помагаше на клиента, когато крадецът, the thief, е крадец, came into the store. Влезна в магазина. While I was studying, she was cooking. Ето ви сега две изречения ам, в едно изречение, което се състои от две подизречения, които са в едно и също време. Те са и двете в минало продължително. Какво гласи това изречение? Докато учих, тя готвеше. While I was studying, she was cooking. Аз докато учех, тя готвеше. Продължаваме следващото изречение. Children were talking when I fell asleep. Децата говореха, когато аз заспах. Fell, falling asleep, означава заспивам. Fall asleep, означава заспивам. А тук е в миналото си време. Fell asleep – заспах. И децата говореха, деца говореха, когато аз заспах. Значи децата са говорили, това е в минало продължително време, когато аз заспах. Заспах е вече в минало просто, защото действието е приключило, той не продължава. Следващото изречение. What was she doing during the, her holiday last month? Ето пак, какво правеше тя, какво правеше по време на отпуската си миналия месец? What was she doing during her holiday? Какво правеше тя по време, during, по време на her holiday, отпуска, last month, миналия месец? While I was taking... While I was taking a bath, Susie fixed the door. Докато аз взимах вана, Сузи оправи вратата. Тук съм разместила тумичка, буквичките О и Сузи. Сузи оправи вратата. While I was taking a bath. Fixing. Fix. To fix something. To fix something означава нещо да поправиш. Fixed the door означава поправила е вратата. Нещо е било развалено на вратата и тя го е поправила. Докато аз вземах вана, което действие е продължава, То е започнало и трае. Продължава в един момент в миналото. Следващото изречение. Yesterday we played at the park I was throwing the ball and my dog was catching, it, was catching it for me. Какво казахме в тези две изречения? Вчера ние играхме в парка. Аз хвърлях топката, а кучето ми я хващаше. The, my dog was catching it for me. Хващаше я вместо мен или хващаше я, за да ми я донесе обратно. I was throwing. Имаме две действия, които и двете са продължителни в минал момент. Аз хвърлях топката, а моето куче я хващаше. Не я хвана, а ми я хващаше, което продължава. Аз не хвърлих топката, ми аз я е хвърлях много пъти и моето куче много пъти я хващаше. Продължавал да я хваща. Не е. Um, само аз хвърлих топката и кучето я хвана, ами е аз хвърлях топката много пъти продължително и моето куче много пъти продължително я хващаше. Продължаваме с следващото изречение. What were you doing during the math class this morning? Ти какво правеше по време на урока по математика тази сутрин. Или в твоя урок по математика тази сутрин. What were you doing? During. По време. Става въпрос. Това е когато имаме някакво времетраене. По време на филма. По време на на, на, на урока. По време на нещо. Използваме този това време, минало продължително. During the math class this morning. Какво правеше по време на класа по математика тази сутрин. Следващото изречение. Ха, тук имаме една много хубава а, думичка. I was watering the flowers when the neighbor came in. I was watering the flowers. Означава, че аз си... Um, аз поливах цветята, когато съседът или съседката дойде. Watering или water the flowers, използваме думата вода като глагол, to water the flowers или to water the plants, в случай, че искаме да кажем, че сме поливали цветята или растенията. Тоест, използваме думата water като глагол за поливане. I was watering the flowers when the neighbor came in. Поливах цветята, когато съседът се дойде. И последното ни изречение. When I saw him, he was drinking or having milk. Когато го видях, when I saw him, когато го видях, той пиеше мляко. Тук съм дала и двата глагола, които можем да употребим за пиене на мляко. Знаете, having coffee or drinking coffee. Drinking milk or having milk. Milk означава едно и също нещо. Така изглежда, в него, в, когато го използваме в минало продължително време. Аз те видях вчера, когато те видях, ти ходеше по улицата. Така използваме минало продължително време. Когато аз него го видях, той пиеше а, мляко или той пиеше вода или той гледаше телевизия. Минало продължително време. When I saw him, he was drinking or having milk. Скъпи зрители, а сега продължаваме и с един тест. Ето го и него. Да, тук ще упражняваме спомагателния глагол, да видим кой спомагателен глагол кога се използва. В смисъл, коя форма на спомагателния глагол, коя минала форма на спомагателния глагол трябва да използваме, когато става въпрос за, а, за мен, аз или тя, или той, или ние, или ти. Сега да упражним и спомагателния глагол, за да можем да го затвърдим и да не се чудим коя форма кога да използваме. Ето ви сега и първото изречение. Past continuous, минало продължително. И сега, my brother and sister playing tennis at 11 a.m. yesterday. Тук трябва, където са сините стрелкички, да познаем кое, кое от трите, кое от трите от трите думички, коя от трите думички да сложим. И понеже да искаме, и понеже става въпрос да минало продължително, ние няма да използваме, няма да сложим are. няма да използваме първият избор, защото това е в сегашно време. Няма да сложим и втория ни избор, защото was използваме само в първо и трето лице единствено число. А my brother, my brother and sister са брат ми и сестра ми са те. Значи, за, знаем, че за множествено число формата на глагола, на миналата, гло, а, миналата форма на глагола to be е were. My brother and sister were playing tennis at 11 a.m. yesterday. Брат ми и сестра ми играеха тенис в 11 часа вчера. They were playing tennis. Следващото изречение. Ти все още ли работеше в... Как, кое, кой отговор ще сложим сега? Ти все още ли работеше, работеше в 7 часа с нощи? Ето го и нашият избор. Were you still working at 7 pm last night? Трето изречение. At 8:30 a.m. Today I driving to work. В, в 8:30 сутринта аз шофирах към работата ми или аз карах за работа. I. И сега кой е правилният отговор? I was driving to work. I was she was he was. It was. Надявам се, че вчерашния урок сте си го научили. Сега продължаваме с четвъртото изречение. We were sleeping when the police came. Ние, множествено число. О, oh, т.е. ние не спяхме. Искаме да кажем, че ние не спяхме, когато полицията дойде. Кое от трите ще използваме? We Weren't sleeping when the police came. Ние не спяхме. Отрицателната форма на were not. Това е съкратената форма. Следващото ни изречение. Защо? Защо обядваме в 4 часа? Why? Защо? Оп, oh, пардон. Why? Was he... Не видях, че е he. Той. Защо той обядва в 4 часа? Why? Защо обядваше? Why was he having lunch at 4 p.m.? Защо той обядваше в 4 след Was he not... Was he not... Как ще стане? Той сега ще упражним тук, в това изречение имаме да упражним един от трите глагола за основния глагол. И кой от всичките глаголи ще сложим тук, в кой от трите а, избора ще сложим? Ние имаме продължително време, така че ще сложим инг формата. Doing. Was he not doing his homework? Това е отрицателно въпросително изречение. Was he not doing His homework. Вижте къде е отишла отрицателната частичка. Започваме с спомагателен глагол. Was he, след което имаме not doing his homework. Това е формулата за създаване на а, отрицателен въпрос. Следващото изречение. Седмо. Snow. Snow. Um, uh, снегът падаше леко. Внезапно um, сърна излезна се появи сърна. Рейндер, Елен, т.е. Suddenly a reindeer appeared. Внезапно се появи сърна. Но сега какво ще сложим, сложим в нашия uh, оттрите тези отговори, за да бъде продължително време, ето го и нашият отговор. Snow, снегът падаше леко. Snow was falling lightly. И suddenly a reindeer appeared. Somebody, следващото изречение, somebody threw a shoe at him. И сега, кое от трите Uh, коя, от, коя от трите думички използваме, когато, um, когато употребяваме това време. After, със сигурност не е after. When или while. Somebody threw a shoe at him while he was speaking. Някой охвърли обувка по него, когато, докато той говореше. Аз се надявам да е while, а сега да видим дали това е правилният отговор. Си. Si. Значи сме отговорили правилно. While, докато по времето на това, че, когато той е говорил, някой е хвалил обувка по него. И следващите две изречения. They, те гледаха телевизия, когато аз пристигнах как ще стане? Кое Коли от трите отговора ще, ще, сложим? Те гледаха. Вижте, тези първите два отговори си приличат. разликата е само в основният глагол, където естествено ние искаме да употребим ink формата. И ще стане They were watching TV when I arrived. Ето го и нашият отговор. И последно изречение за днес да видим какво е написано в него. I was reading a detective story during, while, when. Аз а, четях детектив, детективска история, когато чух някакъв звук. Когато ще стане с when. Значи, Имаме в тези изречения при това време използваме while, докато, когато говорим за нещо, което се случва по време на моето говорене, или когато а, имаме нещо, което се случва, когато друг друго действие е приключило. Или I was reading a detective story всъщност на нас, на нас. Ам, Uh, минало продължително време е в първото изречение. I was reading a detective story Когато? When I heard a noise. Сега да прочетем всичките изречения. My brother and sister were playing tennis at 11 a.m. yesterday. Were you still working at 7 p.m. last night? At 8:30 a.m. today, I was driving to work. We weren't sleeping when the police came. Why was he having lunch at 4 p.m.? Was he not doing his homework? Snow was falling lightly. Suddenly, a reindeer appeared. Somebody threw, threw a shoe at him while he was speaking. They were watching TV when I arrived. И последното ни изречение. I was reading a detective story when I heard a noise. Скъпи зрители, това беше всичко от нас с нашата читанка за днес. Пишете ни на нашата фейсбук страница BI Television или на моят имейл Nikolaya at batelevision.com. Take care.